Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия канал. Днес ще ви разкажа една от най-добре документираните, най-мистериозните и най-обезпокоителните истории в света. Истинска история, която кара Индия да се съмнява в това, което знае за живота, смъртта и възможното прераждане. История, в която участват десетки свидетели, лекари, журналисти и дори самият Махатма Ганди. Тази история започва в малко индийско село през първата половина на миналия век, място, където древните вярвания и модерният свят се сблъскват по най-неочакван начин. Разказът ни води през спомени от друг живот, разследвания, които оставят учените без думи, и открития, които преобръщат представите за човешкото съзнание. Ще се потопим дълбоко в случая, ще чуем какво казват свидетелите, ще разгледаме доказателствата и ще ви оставим сами да решите, възможно ли е наистина душата да се завърне. Представете си дете, което изведнъж започва да говори за друг дом, за хора, които никога не е срещало, за живот, който уж е приключил години преди неговото раждане. Първоначално това изглежда като детска фантазия, докато думите му не започват да съвпадат с реални факти, които никой нормално не би могъл да знае. Местните хора се разделят. Едни вярват, че става дума за чудо, други подозират хитрост или болест. Но когато свидетелите се множат и все повече доказателства излизат наяве, интересът достига до най-високите нива, дори до правителството и духовните лидери на Индия. Така започва едно от най-странните и спорни разследвания на 20 век. История, която ще ви накара да се запитате, може ли споменът да надживее смъртта? Помня го много добре. Детето беше малко, но говореше спокойно и уверено, сякаш наистина е преживяло това, за което разказваше. Казваше имена, места, дори подробности за един дом, който се оказа истински, макар никога да не е стъпвала там. Първо си мислех, че просто фантазира, но колкото повече слушах, толкова повече ме побиваха тръпки. Не можеш да измислиш такива неща. Гласът и начинът, по който се спираше и поглеждаше в нищото, сякаш наистина се опитваше да си спомни предишен живот. Интересното е, че тази история не остана само в сферата на личните спомени. Махатма Ганди, величествената фигура на Индия и духовен водач, лично проявява силен интерес към случая. Годината е 1926 в Делхи, се ражда момиче, Шанти Деви. Обикновено дете, в обикновено семейство, докато на 4 години не започва да говори неща, които едно дете просто не би могло да знае. Тя казва: "Аз умрях при раждане, моя дом е в Матура, искам да се прибера." Майка й поднася вечеря. Шанти отказва. Казва, че е слабо подправена, че липсва кимион, че подправките са сложени в грешен ред. Но откъде едно 4-годишно дете може да знае това? Шанти твърди: "Готвила съм за съпруга и децата си много години." Шанти описва къща в Матура, град, в който никога не е била. Разказва за магазин за дрехи, за улици, за съседи по име. Разказва за 3 деца. За раждане, за болка, за собствената си смърт. Лекарите я преглеждат. Умна, нормална, здрава, но твърдо убедена, че е живяла преди. Семейният приятел, учител, решава да провери историята. След като Шанти му прошепва името на съпруга си, пандит Кедарнат Чаубе, той изпраща писмо в Матура. И след седмици получава отговор. Да, Кедарнат съществува. Да, има магазин за дрехи. Да, съпругата му Лукди Деви е починала при раждане точно 7 години по-рано. Братовчедът на Кедарнат отива в Делхи, преструвайки се, че е съпругът. Шанти го поглежда и казва: "Ти не си моят съпруг, ти си братовчедът, посещавал си магазина."
Никой не знае как е могла да знае това. Кедарнат пристига тайно. Шанти го разпознава веднага. Тя му разказва семейни тайни, описва спорове, любими ястия, интимни моменти. И тогава казва: парите и бижутата са там, където ги скрих. Тайни скривалища, за които дори настоящата жена на Кедарнат не знае. Кедарнат стои неподвижен, сянката му се пречупва през полумрака. Въздухът е наситен с аромат на сандалово дърво и нещо неуловимо, спомен, който боли. Шанти продължава тихо, сякаш се страхува думите й да не събудят стените. Шанти описва дребни, но болезнено точни детайли. Дрехата, която Лугди е шила последна. Деня, в който е паднала по стълбите, докато е била бременна. Малък белег на вътрешната страна на ръката й, който имала от детство. Кедарнат слуша, вперен в нея със смес от ужас и благоговение. После тя му напомня за обещания. Шанти му каза още: каза ми, че ако умра при раждането, ще се грижиш за децата ни, че няма да позволяваш друг да ги възпитава сурово. Но ти не изпълни всичко. Тези думи удрят Кедарнат като гръм. Само двама души, той и Лугди, са били в стаята при онзи техен последен разговор. Свидетелите в стаята изпадат в тишина. Слугинята покрива уста с ръка. Родителите на Шанти стоят вцепенени. Това вече не са общи истории. Това са интимни моменти, познати само на двама съпрузи. Шанти не само разказва, но и показва. Движенията й, жестовете, те са жестовете на зряла жена. Дори начинът, по който изговаря думите от местния диалект на Матура, е неподправен, автентичен. А тя никога не е била обучавана на този диалект. Кедарнат с треперещ глас: ако наистина си тя, кажи ми, какво ти казах последно, точно преди да си отидеш? Шанти се усмихва тъжно. Каза ми: не си отивай, не ме оставяй сам. Но вече беше късно. Усещах, че си отивам и се опитвах да остана заради децата, но не можах. Кедарнат избухва в плач. Това е моментът, който пречупва дори най-скептичните свидетели. Веднага след тази среща случаят избухва като пожар. За него започват да пишат вестници. Започват да пристигат писма от професори, медици и свещеници. Към семейството се обръщат и скептици, и вярващи. Всеки иска да види чудото със собствените си очи. Кошмарите започват нощ. Легло, детска стая, сянка. Шанти започва да се буди с писъци. Родителите й се събуждат от плача й. Не като плач на дете, а като отчаян вик на жена, която преживява смъртта си отново и отново. Шанти, плачейки: боли, боли, пак раждам, пак умирам, пак оставям децата. Тези кошмари се повтарят всяка нощ. Тя вижда стаята от предишния си дом, болката от раждането, слугинята, която донася вода, доктора, който закъснява, и после тъмнина. Майка й започва да слага лампа до леглото, надявайки се, че светлината ще спре кошмарите, но нищо не помага. Лекари от Делхи идват да я преглеждат. Нямат обяснение. Детето е здраво, умно, спокойно през деня, но нощем сякаш живее живот, който не е нейния. Слуховете за това, детето, което плаче със спомени от предишен живот, стигат до училища, съседи, лекари. Първо вестници от Делхи, после регионални, после национални. Писма започват да пристигат, стотици. От професори по психология, от духовни лидери, от християнски, индуистки, будистки и мюсюлмански учени, от скептици, които настояват за проверка, от мистици,
които смятат, че това е дар. Докладите, статиите и слуховете най-накрая достигат до едно име – човек, чиято дума тежи повече от всичко по онова време – Махатма Ганди. И той взима решение, което ще промени хода на тази история завинаги. Той е толкова впечатлен, че създава официална комисия за разследване, отделя ресурс, време, хора. А това е човек, който по това време води една от най-важните политически битки в историята на Индия. Но дори той решава, това трябва да бъде разследвано. И така, под натиска на общественото внимание, под силата на мистерията, която разтърсва страната, Махатма Ганди назначава специална комисия. Не обикновена група, а екип от уважавани личности, член на парламента, адвокат, лекар, журналисти, изследователи и духовници. Всеки един от тях с строга репутация. Всеки един от тях с задачата да открие истината. На 15 ноември 1935 година влакът от Делхи пристига на гарата в Матура, защото комисията взема смело решение – ще заведат Шанти в Матура. В града, който тя описва от години. В мястото, където казва, че е живяла и умряла. Но има едно правило – никой не й казва нищо предварително. Нито адрес, нито имена, нито улици. Няма карти, няма помощ. Детето трябва само да води. Шанти посочва улица. Не е натам. Трябва да минем през главния пазар. Магазина ни е вдясно след храма. Никой не беше казал на Шанти къде се намира магазинът. Дори комисията не знаеше точния маршрут. Но тя води, сякаш се прибира. Минават покрай група възрастни жени. Шанти се усмихва на една от тях. Шанти: „Лельо, ти ми даваше захар, когато свършваше.“ Жената се вцепенява. Това казваше Лугди. Шанти без да се колебае завива по уличка, минава покрай 3 сергии, застава на едно място и казва: „Шанти, ето го, магазинът на моя съпруг. Комисията проверява табелата. Тя е права.“ Шанти влиза, отива до малка стая. Показва ъгъла, в който казва, че е родено последното й дете. Показва мястото, където е лежала, когато е умирала. Отива до гардероба, бута го, навежда се и посочва: „Шанти, Месинговият съд, там са бижутата ми.“ Комисията отваря, те са там. Следващите часове носят още десетки потвърждения. Шанти разпознава роднини, помни истории, казва имена, посочва стаи, скривалища, предмети. И най-накрая среща своите 3 деца, вече тинейджъри, по-големи от самата Шанти. След като комисията, създадена по негова заповед, се връща от Матура с доклад, в който описват разпознаването на дома, точните детайли, разпознаването на роднини, скритите бижута и над 20 проверки, които съвпадат, Ганди решава да се срещне лично с момичето. След всички доказателства, след стотиците страници доклади, Махатма Ганди иска да се увери сам. И така, в неговия ашрам, в спокойна стаичка, далеч от шумните улици на Делхи, се провежда среща, която по-късно изследователи ще нарекат най-странният разговор в живота на Ганди. Шанти е тиха, уверена, спокойна. Ганди – наблюдателен, внимателен, без нито капка лековерност. След срещата той казва на своя секретар: „Това дете вярва в думите си и има право да вярва. Нейните спомени заслужават уважение.“ Ганди никога не казва категорично, че прераждането е доказано, но ясно заявява, че Шанти не лъже. Случаят е автентичен. Спомените й са необясними и изискват сериозно, научно и духовно внимание.
След срещата с Ганди случаят става част от национални вестници, започва да се изучава от психолози, привлича вниманието на международни изследователи и поставя Шанти като едно от най-известните деца с потвърдени спомени от предишен живот в историята. След всички разследвания, след срещата с Ганди, след шумните вестници и комисии, животът на Шанти Деви тръгва в съвсем различна посока. Не към слава, не към пари, а към тиха, почти затворена съдба, белязана завинаги от минал живот, който така и не я напуска. Родителите й решават да я пазят. Шанти започва да живее по-тих живот, избягва публичността и медийните събития. Тя не иска слава, казва: „Не съм дошла, за да бъда показвана“. Никога не се омъжва. Това е най-интересният парадокс в живота й. Шанти казва, че любовта й към съпруга от предишния живот, Кедарнат, никога не я е напуснала. Тя чувства, че вече е преживяла брака, че вече е била съпруга, че вече е родила и вече е умряла от раждане. Умира спокойно през 1987 година. Шанти напуска света на 61 години. Тихо, спокойно, без драма. До последно остава същата, скромна, затворена, странно зряла жена, която винаги е носела усещането, че живее втори живот. Емоционалната истина за нея Шанти никога не се освобождава напълно от Лугди Деви. Тя не се дели на две личности, по-скоро живее с една сянка, една жена и две съдби. Историята на Шанти Деви не приключва с комисии, учени и вестници. Тя оставя след себе си нещо много по-голямо. Може ли душата да преживее смъртта? Ако Шанти беше единствен случай, може би щяхме да го подминем, но тя не е. Има още десетки подобни случаи, документирани, проверени, оставили след себе си следи, които науката не успява да изтрие. И ако само един от тях е истина, значи всичко, което мислим за живота и смъртта, е грешно. Историята на Шанти Деви е такава кукичка, забита в сърцето на човечеството. Мистерия, която отказва да изчезне. Тя е била само дете, нито учен, нито пророк. Едно момиченце, което поглежда родителите си и казва: „Умрях при раждане. Искам да се прибера у дома“. Прераждане, колективна памет, съзнание, което не умира, или някакъв механизъм, който науката тепърва трябва да открие, не знаем. Но понякога точно в това се крие чудото. Шанти Деви никога не търси внимание, никога не печели пари, никога не променя историята си. Понякога смъртта не е край, понякога любовта продължава, понякога душата се връща, а ние дали сме готови да го приемем, или просто ще затворим очи и ще се преструваме, че не сме чули историята на едно 4-годишно момиченце, което разказа нещо, което не би трябвало да знае. Това беше историята на Шанти Деви. История, която не можем да обясним, но която никога няма да забравим. А ако сте останали с мен до края, ако тази история ви е накарала да се замислите, да настръхнете или просто да погледнете света по различен начин, знайте, че това означава много за мен. В този свят, пълен с шум и хаос, фактът, че отделихте време да чуете тази история, е чест. А ако искате да виждате още такива разкази, истории за мистерии, необясними случаи, дълбоки въпроси и онези странни пукнатини в реалността, можете да ме подкрепите по най-лесния начин. Абонирайте се за канала, оставете един лайк, пишете коментар. Дори само едно изречение, споделете видеото с някой, който ще го оцени. За вас е дребен жест, но за канала и за работата ми това означава изключително много. То е като гориво. То е сигнал, че това, което правя, има смисъл, че не говоря в празно пространство. И ако искате да продължим да изследваме заедно най-мистериозните кътчета на човешката история, ако искате още истории като тази, странни, смразяващи, истински,
Вашата подкрепа прави това възможно. Благодаря ви, приятели! Благодаря ви, че гледахте, че слушахте, че бяхте тук. И както винаги, пазете любопитството живо, защото светът е много по-странен, отколкото изглежда. И знайте, понякога най-необяснимите истории не се крият в книгите или по форумите, а в спомените на едно дете в къща на 90 мили разстояние или в думите, които никой не би трябвало да знае. Светът е пълен с такива пукнатини, с малки прозорци към нещо отвъд разума, отвъд науката, отвъд това, което приемаме за нормално. И нашето пътешествие тепърва започва. Ще има още места, които ще посетим, още истории, които ще разплетем, още тайни, които ще се осмелим да изречем на глас. А вие сте част от това приключение. Така че до следващата мистерия, до следващия въпрос без отговор, до следващата крачка в свят, който е много по-голям, много по-дълбок и много по-непознат, отколкото си представяме. Аз бях Светослав Илиев, вие бяхте чудесна компания и ще се видим от другата страна на загадката.